Здравейте отново! Сега продължаваме с група D. Това е втора част на прогнозите ми за Шампионска лига. Група D, Бенфика, Интер, Милан, Салцбург и Реал Сосиедад. Според мен Интер имат най-голям шанс да топнат тази група, защото срещу такива отбори няма как да загубят. Но вече за второто място бих се колебал, но като се сета, че само Анхел Ди Мария в Бенфика, имат и други добри отбори, футболисти в Бенфика. Само като се сета това, второ място ще завършат със сигурност Бенфика. На трето Реал Сосиедад, защото да, направиха четвърто място в Ла Лига, но вече го няма Дейвид Силва и Исак го няма, но пак ще топнат. Пак ще направят трето място, а Салцбург четвърто. Група Е, Фейнорд, Атлетико де Мадрид, Лацио и Целтик. На първо място Атлетико Мадрид, на второ Лацио, защото имат добри футболисти, имат и Имобиле. А на трето място Фейнорд. Да, много се колебах дали да го сложа на второ място, но според мен те ще отидат в Лига Европа и може дори да стигнат до полуфинал, но няма да го говоря на сляпо. И Селтик на четвърто място. Група F. Това е групата на смъртта. Както знаете, ПСЖ, Борусия Дортмунд, AC Милан и Нюкасъл. Това е невъзможна група. Това ще е най-интересната група. Някои от мачовете дори според мен ще се играят като финал на Шампионска лига. И да, според мен. Значи много хора смятат, че ПСЖ ще топнат тази група, но не знам. Аз имам предчувствието, че няма да топнат тази група. Най-много второ място. На първо място аз залагам, че ще е AC Милан. Те имат най-добрия състав. Имат уникални футболисти. Погледнете им, ако искате състава. Техният състав е буквално за световна класа. Те са всички от техния състав са световна класа. Още един път ще ви го кажа. Те ще топнат тази група. На второ място е много, ама много трудно, но аз залагам. Значи Нюкасъл в началото на сезона в Висшата лига направиха сега са буквално отврат в Висшата лига. Но ще направят някой комбек и ще видим нещо. Но аз залагам, че наистина за второ и трето място не мога да дам предположения. Но за четвърто Борусия Дортмунд, защото те имат така казано, не бих казал слаб състав, но не знам. Просто, добре, слагам Париж Сен-Жермен на второ място и трето място и за трето и четвърто залагам, че по-скоро Нюкасъл да сложат на трето, но не мога да кажа. Сега за група G. Ман Сити ще топнат тази група със сигурност. За второ място слагам Лейпциг. Много добре се представиха. В някакъв финал имаше, но мисля, че купата на Германия срещу Байерн 3-0, което лоу. Те ще отиват на второ място. Червена звезда според мен ще са Young Boys ще са на трето и Червена звезда на четвърто. И сега последната група на моя любим отбор FC Барселона, Порто, Шахтьор и Роял. Според мен Барселона ще топнат тази група. На второ място Порто, на трето Роял и на четвърто Шахтар. Добре, това беше видеото. Ако ви е харесало, палец нагоре, subscribe.
и отидете към другото видео, което ще е за прогнозите ми за другите